Имало някога две най-добри приятелки – Ема и Моника. Те били неразделни. Били. Докато не е дошъл последния ден, в който ще бъдат най-добри приятелки завинаги. Ало? Долу ли си? Добре. До 5 минути съм при тебе. Айде. Ало, Мони, здравей. Здрасти, ама как си? Добре, ти? И аз съм добре. Какво ще правим? Искам да ти кажа нещо. По-добре си ми. Нещо сериозно ли? Зависи как ти ще го приемаш. Каза. Що се местиш в друго училище? В друго училище ще се местиш? В друго училище? Да. Аз съм в шок. Ема, в друго училище? Да. Родителите ми ме принудиха. Приятелството ми ще свърши. Защо? Защо така? Защо ли? Защото ще отидеш в другото училище, ще си намериш някоя приятелчица и ще почнеш. Здрасти, мило, на кафенце да ходим, дрън. И като ти звъна, ще й кажеш, тук една ми звъни от другото ми училище, няма да се занимавам с нея. Така ли ще? Не, спри, не драматизирай. Спри. Моля те, престани. Защото приятелството ни наистина ще приключи. Значи искаш да приключи, така ли? Ако пречи, ще се местя в друг блок. В друг блок? Да. Исках да се останем приятелки, но ти щом не искаш, окей, чао. Чао, Ема. И какво сега? Най-добрата ми приятелка вече не ми е приятелка. Страхотно. Разбирам защо толкова много драматизираше. Какво да направя, че родителите му ме преместиха в това училище? Както и де. Тя щом така реагира. Добре. Повече няма да общувам с нея. И това е. Си гледа работа. Защо плачеш? Какво има? Ей, не те поговорим. Какво има? Защо плачеш? Мисля, че не си губете времето с мен. Имаме достатъчно време, кажи ми. Кажи ми, хайде. Ела да седи. Само си не имам нужда. Скажи ми. Трябва да се местя в друго училище, а най-добрата ми приятелка е в това училище. Също сме в един блок и трябва да се местя, евентуално. Падна. Друг блок. Знам какво е, гадно е. И аз имах такава приятелка, но още сме си приятелки с нея и на вас не ви пречи. Да ни пречи, но тя ако не драматизираше. Буквално и казвам да слезе, поздравяваме се и казвам да седне. И тя какво? Толкова странно реагира, аз не очаквах. Смисъл, можеше да си останем приятелки, например, а не просто да ме зареже. Това не ти е истинска приятелка. Щом не приема вината толкова лесно. Много малки се познаваме. Разбирам. Ако сте най-добри приятелки, ще приемете. Как ти се смея? Обясних, но... Щях да се меси в друго училище. Нека си се меси. Седни тай. Не съм сигурна, че ще ме зарви. Нека си гледа работата. Точно да тук. Защо
Всичко. Така, ти запиша? Ема. Добре, Ема, радвам се, че се запознахме. Ще ти звънем да се видим на някой друг път. Добре. Айде ти сега вятър е много силен. Чао! Ти си ужасна приятелка. Как можа да я жалееш? Здравейте, момичета! Здрасти, айде сега. Уф, нямате да представя какво стана. Какво? След като си тръгнах, баща ми пише да ходя да се кача за малко. И сега идвам. Какво стана? Значи, след като си тръгнах от вас, кога се срещнахме, аз първо чувах някакви звуци. Не му обърнах чак такова голямо внимание, но след това реших да седна в беседката. Отидох в нея и просто чувах някакви гласове. Да, за това, което ви разказах. И с... Здравейте! Може ли да седна? Да, заповядай. Благодаря. Как се казваш? Тея, приятно ми е ти? Симона. Нагалено ми е, Мони. Как се казваш? Какво е? Чувам някакви гласове. О. Съжалявам. Так, как се казваш? Ема, приятно ми е. Аз трябва да ви напускам. Къде отиваш? Не напускам си, добре. Къде отиваш? Тръгвам си, имам вечерен час. Няма да ни напуснеш толкова лесно. Чао! А ти къде отиваш? Имам работа. Чао! Спри! Свършила с тебе. След като си тръгна, казахме, че повече няма да се Какво са твоите квачки там на пейчицата, а? Може да ми наричаш квачки, защото са 100 пъти по-добри от теб. Добре. До миналия път. Мони, Монова. Сега. Димитризираш? Аха, димитризирам, така ли? Добре. Да. Добре. Ама само най-може ми станеш. След малко тръгвай с мен. Остави ме на мира! Цялата истина. Казвай бързо! Приятелка ми била някакъв час сега. Какво искаш да ми кажеш? Искаш ли да умреш?
ще ме убиеш. Да, защо? Мила, за коя се взе? За тази, която не съм виждала. Нека да видя това. Добре. Да те убия ли? Къде стигна? До там, където... Ще ми видиш ли другото лице? Искам. Хайде, давай. Много искаш. Да, искам. Добре. Искаш ли да те убия или не? Избери си. Давай, искам да кажеш, ме убиеш просто. Защото си една жалка. Да преди малко му била приятел. Мила, аз казах и там да станем приятел. Казах и. А ти ми каза не. Няма да се боря за човек, който не иска да е приятел с мен вече. Здрасти! Ела да ти кажа нещо. Казах този пресъдни. Казахте, че ще се преместа в друго училище, също в друг блок. Но това не означаваше, че няма да се остане приятел. Слушай ми внимателно. Моля по-далеч. Моля, ще молиш на някой друг, не на мен тея. Ясно да съм ти. Дайте се, ще слушат ми кисна да съм с теб. Много че кисна. Как казано? Ще не пак късно. Нямам път намерение толкова с теб. Айде, ставай. Само едно ще ми ставаш ти. Хайде да те видим. Хайде. Много искаш да видиш как ще те убия, а? Да, искам. Искаш, така ли? Това си го заслужила, Ема. Лека наша, Ема. Ще си ги видим на гробището. Ема! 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 Бус! О, Боже мой! Ела, 911.